Ej, drugi odbor има Лили. Мой мама мръсна. Мали, аз не внимавам. Знаете, че Лили е просто светулка. Тя преди беше дете. Хора, нима. Мене мапка. Дай пак! Да го стигнем сега добре. Циганче. Циганче. Да. Да! О, путри чепиш. Мама, аз не знам тя. Маймуна стата бути черпиш. Аз просто казвам, че А-а. What the fuck?